Спри да мислиш прекалено. Заяви какво искаш от този живот и започни да се бориш за него, сякаш всичко е заложено на карта. Защото истината е проста. Това е твоят единствен живот. И прекаленото мислене е истинската причина да не успяваш. В това видео ще разбереш защо мисленето може да бъде най-големият враг на успеха ти и как едно просто решение може да промени живота ти. Отделяй време за размисъл. Но когато дойде моментът за действие, спри да мислиш и действай. В живота ти има време за размисъл, време за учене, време за развитие. Но идва момент, в който трябва да поемеш отговорност и да приложиш всичко, което знаеш. И тук много хора правят огромна грешка. Те продължават да мислят, вместо да действат, а след малко ще ти покажа защо точно това държи повечето хора в посредствен живот. Ти вече имаш достатъчно знания, вече знаеш какво трябва да направиш. Сега трябва да приемеш и несигурността, която винаги върви ръка за ръка с действието. Да бъдеш непоколебим не означава да мислиш постоянно. Не означава да гледаш мотивационни видеа цял ден. Означава да действаш и да преследваш целите си, да се проваляш и да ставаш отново. И точно тук се случва нещо, което малко хора осъзнават. Ако не приложиш наученото на практика, нищо няма да се промени. Нито книгите, нито мотивационните видеа, нито вдъхновяващите цитати ще променят живота ти сами по себе си. Само твоите действия могат да променят твоя живот. Никой няма да постигне величието вместо теб. Нито родителите ти, нито партньорът ти, нито приятелите ти. Това е твоята отговорност. Не става дума само да използваш деня. Трябва да използваш всеки момент, всеки час, всяка седмица, всеки месец. Увереността няма да се появи магически. Бъдещето няма внезапно да стане по-добро. Страховете няма просто да изчезнат. Единственото нещо, което разкрива потенциала ти, е действието. Не е достатъчно да прочетеш нещо вдъхновяващо и след това да продължиш да живееш по същия начин. Когато си кажеш «ще го направя по-късно», спри. Направи го сега. Когато си кажеш «не съм достатъчно умен», това е просто оправдание. Спри да се оправдаваш. Действай. Не позволявай на мислите ти да управляват живота ти чрез страхове, колебания и съмнения. Запомни, ти не си мислите си. Ти си действията си. И именно действията ти стоят между теб и живота, който искаш. Затова не чакай идеалния момент. Гръбни момента и го направи идеален. Всеки момент е шанс и възможност. Време е да заявиш какво искаш от този живот и да започнеш да се бориш за него, сякаш всичко е заложено на карта. Защото това е твоят единствен живот.